Здравейте, аз съм Алекс и това е моят сайт Delis.bg. Днес няма да говорим за врати, ще ви покажа как се инсталира програмата RA-Workshop. Това е нашия софтуер за фирми, които предлагат дограма. Сега ще прескоча времето, през което се сваля програмата, направо ще преминем към инсталацията. Разбира се, започваме директно с инсталация на самата програма от основния пакет. Общо взето процесът е автоматичен, но все пак има точки, в които вие като потребител трябва да отговорите на някои въпроси. Това е нормално при всяка инсталация. Пакетът се сваля от интернет, разбира се, автоматично. При правилна инсталация на Windows на вашия компютър тук не би трябвало да има никакъв проблем, но все пак при някои машини получаваме някакви оплаквания за това, че тук се появяват грешки, но в случая трябва да търсим проблема в самата инсталация на Windows. Добре, тук е важно да приемем лицензионните условия, нямаме друг избор. Можем да оставим нещата по подразбиране в този прозорец. Тук също. Тук също. Сега тук е важно да изберем от това падащо меню опцията в подразбиране Local, SQL, Express. Каквото и да означава това, сега за нас това не е важно. Ако това е първа инсталация, отметките можем да оставим по този начин. Добре, готови сме веднага да пуснем програмата, затова включвам тази отметка и завършвам инсталацията. Сега програмата ще стартира автоматично и трябва да ме покани да въведа лицензионния си ключ. Така. Това е първият прозорец, който автоматично се показва при стартиране на програмата за първи път. В този текст тук е посочено, че ако нямаме лицензионен ключ, сериен номер все още, можем директно да посетим тази връзка. Това ще направя и аз. Тя ми води директно на сайта на RA-Workshop в Румъния. На страницата за регистрация. Така, тук започват объркванията при повечето наши колеги. Затова бавно и внимателно ще направя регистрация за себе си. Все едно аз сега си правя нов лиценз. Както всяка форма, полетата, които са отбелязани с звездичка, са задължителни. Текстът, разбира се, е свободен, може да бъде на кирилица или на латиница. Аз ще попълвам така, все едно правя регистрация за моята фирма. Мистер
Алексей съм аз. Петров. Телефонен номер. Тук вече съм го впълвал. Така, обръщам внимание, че тук е важно в това поле да бъде вашия телефон. Тези две полета могат да останат празни. Имейл адрес. Повтаряме имейла. Така. Избираме държава. България. Това автоматично предлага български език. И град. Така. Това бяха задължителните полета. Опа, тук имам грешка. Ето така. Добре. Това беше задължително. Тук има кратка анкета, която е добре да впълните, разбира се. Така. Този текст показва, че вече на моята електронна поща е изпратен лицензния ми ключ. Тук също имам възможност да сваля програмата директно от сайта на производителя. В моя случай това вече е излишно, понеже аз съм направил инсталацията, така или иначе. Сега предстои да се проверя имейла, за да видя лицензния си номер. Добре. Това е моят имейл. Ето това, този низ е ключа, който ми трябва за активация. Просто го копирам и го поставям в полето, което е с име код за отключване. Така, сега натискам бутон активация. Автоматично се впълня този номер. Не се интересувам от него. Натискам бутона приложи. Сега обърнете внимание на този текст. До сега пишеше демо, сега вече пише Ultralight. С това активацията е приключена. Можем да започнем работа с програмата. Тук е важно да напишете свое потребителско име и парола. Първоначално програмата идва с потребителско име админ. Админ. Полето за парола оставяме празно. Сега вече програмата е готова за настройка на базата данни и на останалите функции. Аз съм Алекс от DelisBG. Очаквам вашите коментари. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Благодаря.